Започнаха вече изслушванията за новия състав на Европейската комисия. Информираме ви периодично и своевременно и в новините ни. Мина изслушването на нашия кандидат за еврокомисар за втори пореден път. Това е Мария Габриел, а в студиото Весела Чернева от Европейския съвет за външна политика. Добро утро. Добро утро. Сега, госпожо Чернева, след пазарението, което всички проследихме за високите постове в Брюксел, в Страсбург, евроинституциите, като че ли административното буксуване ще продължи още известно време. Ето сега новият прецедент, който възникна с отрязването, дори не допускането до изслушване на двамата кандидати, румънката и унгарецът за еврокомисари. Сега появиха се пак различни тълкования, хипотези, било вътрешно политическа работа, сблъсък на политически семейства. Знаем, че и двете страни са непослушни и сред непослушните в момента да. В Европейския съюз. Даже и пак руско влияние се видя някъде при един от кандидатите. Как да, да тълкуваме? Да. Да. Ами, от една страна, да, не изглежда много гладък процеса. От друга страна, ние много отдавна искаме европейските институции да не са без зъби, ами да си вършат работата и да си я вършат работата ясно, категорично, без увъртане. Всъщност това е, което направи Европейския парламент и специално Комисията по правни въпроси, която не допусна тези двама кандидати, заяви, че те имат конфликт на интереси. Извинете, с унгарския кандидат проблема беше до голяма степен, както казахте, има руска връзка, но до голяма степен всъщност, според мен, проблема беше неговата близост до Орбан, факта, че той е бивш правосъден министър и като такъв е пряк участник в нарушаването на принципите на върховенството на правото в Унгария. Така че тази кандидатура беше ясно, че няма да мине, дори да беше минала формално в правната комисия, нямаше със сигурност да мине по време на изслушванията в Европейския парламент. Така че правната комисия в някаква степен ни спести това шоу, което според наблюдатели в Брюксел имаше голям шанс да се случи. Казвам това, защото за България е важно кой ще е комисар по разширяването. Кандидатурата на унгарски политик сама по себе си за този пост, който е много политически, е проблематична, защото как представител на едно такова правителство може да върви из Западните Балкани и да казва с достатъчна доза увереност, че Европейския съюз е за спазване на принципите на разделение на властите, върховенство на закона, свобода на медиите и така нататък. Но още повече тази конкретна личност с неговите особени заслуги в кавички. Така че аз мисля, че това беше добре. Орбан мислеше, че заложил бомба. Орбан мислеше, че с тази кандидатура той ще успее да сведе процеса на избор на нова комисия до един фарс, концентриран около Унгария. Това не се случи. Не можем ли обаче да видим и... С Румъния случая съвсем различен това, което исках да кажа. Да. Да, там почти може би няма нужда от толкова задълбочен анализ, но не можем ли да заподозрем и така, малко повече опит за влияние в отделните страни по този начин, с това скърцане на зъби? Разбира се, но този сблъсък беше предизвестен. Искам да кажа, че когато Виктор Орбан е решил да номинира господин Трочени за кандидат за еврокомисар, той го е направил съвсем съзнателно, търсейки този сблъсък и опитвайки се да разшири максимално границите на приемливото за Европейския съюз. Сега те предложиха дипломат да. Като следващ кандидат, обаче това означава ли, че най-вероятно ще им бъде отнет този ресор? В интерес на истината и в интерес на България би било, ако наистина се види някакъв тип разместване на ресорите. Тоест, ако видим, че има
кандидат, който да поеме разширяването, а пък да даде нещо друго на Унгария. На този етап обаче аз не виждам това да е възможно. Тоест вече са много напреднали подготовките на комисарите за изслушванията и не знам кой би се съгласил дори, ако искате, да поеме този ресор в последния момент. Това е много голям ресор. Освен това, той върви заедно с политиката по съседство. Това означава включително и Украйна. Това е много голямо портфолио. Значи все пак Унгария. Не е невъзможно да се раздели, но е малко вероятно. И вероятно, да, ще остане Унгария. Което какво означава в тази сложна ситуация сега? За Балканите... аз не съм оптимист. Знака за Балканите е... ние не искаме да кажем открито, че разширяването е замразено, но давайки този ресор на един унгарски комисар, е знак за това, че ние не смятаме разширяването за нещо, което продължава, което е важно, което е на високо в дневния ред на Европейския съюз. Което означава от своя страна, че България, както и другите страни, които искат да видят интеграцията на Западните Балкани, а нека да кажем, че това е нашия първостепенен национален интерес, тези страни като нас, включително и България, ще трябва да търсят алтернативни форми, някакви други формати, през които да подкрепят реформите в балканските страни. Сигурно това ще е част от приоритетите в обиколката на Майк Помпео. Това не е американска работа. Тази работа е европейска. Тази работа трябва Европа да си я свърши. Майк Помпео се занимава основно с въпроси на сигурността. Когато обаче ние искаме да видим тези страни да търгуват по-добре, да имат по-добри стандарти за околна среда, когато искаме те да се справят с правата, да могат да съблюдават правата на нашите граждани там и така нататък, това е европейска работа. Европа трябва да намери своя път, своя начин на говорене с Западните Балкани. Само, че това не им попречи да изпищат, когато разбраха кой е номиниран от страна на Унгария, с оглед предполагаемите отношения с Русия и така. На кого? На балкански? На Трочен. Говорите за балканските страни, че изпищат? Ами не, за американците те също реагираха. Да, в този смисъл. Вижте, за Америка проблема е, пак казвам, проблем на сигурността. Тогава, когато Европа не е достатъчно представена, не е достатъчно добре представена, не е активна, то тя създава вакуум. В този вакуум веднага се намесват други актьори. Ние виждаме колко Русия е активна, особено в Сърбия, но и в Република Сръбска. Виждаме Китай, все повече навлиза инвестиционно, икономически, но промени климата в тези страни, икономическия климат. Това са все пространства, в които Европейския съюз може да бъде, ако не 100%, поне 90% да присъства. Затова Америка, разбира се, че се тревожи, ако не вижда достатъчно Европа или достатъчно Европа, на която да може да се вярва в лицето на този унгарски кандидат. Ето сега имаме готовност да чуем колегите в Брюксел. Те проследиха изслушването на нашият комисар, кандидат отново за бъдещ комисар с малко по-различен ресор. Ще чуем какво ще ни кажат и ще продължим след това с вас. Добромир Николов от Брюксел, който проследи изслушването и ще изведе най-важните акценти. Добро утро, Добромире. Добро утро. Първите коментари за това как се представи Мария Габриел на тричасовото изслушване с нощи вечерта бяха положителни. Дадоха го двамата председатели на комисиите ресорните, които я изслушваха, а също така очаквано и българските евродепутати. Самото изслушване продължи 3 часа. Тя отговори на около 50 на въпроса в крайна сметка, като преди това и нощта е 17 в писмен вид. В своето експозе Мария Габриел заяви, че основен акцент в работата ще е развитието на програмата Хоризонт Европа, която е за образование и също така за наука, като по нея ще има около 100 милиарда евро. Вижте как премина всъщност самото изслушване в следващото видео.
Е, видеото ще го видим малко по-късно, Добромире, в новините ни, но ти благодарим за това уточнение, което направи. Сега продължаваме с Весела Чернева от Европейския съвет за външна политика. Да, получихме вече първите коментари, ние ги излъчихме и малко по-рано. Имаше аплодисменти от страна на две комисии, което също е знаково. Предполагам, че ние си се предвижваме доста добре. Ами това е един доста безпроблемен ресор. По него няма спорове, няма идеологически разделения между политическите семейства. Всички искат да има образование, всички искат да има пари за научни изследвания, всички искат да има програмата Еразъм Плюс. Така че, нали, това е малко като да кажем, че искаме да сме по-млади, по-богати. Може би проблемната част ще дойде от неяснотите около Великобритания. Това, което всъщност нощи стана ясно в изслушването на госпожа Габриел, и това е и нейното най-голямо предизвикателство, което може би трябва и ние тук в България да осъзнаем, е, че за новите страни членки, всъщност новите страни членки ползват едва 5%, дори малко по-малко от 5% от парите за научни изследвания на Европейския съюз, което означава, че тези страни много изостават в тази област. И по време на няколко от въпросите това беше отбелязано, тя самата в своето изявление го казва, как страни като България ще се справят с този голям проблем. От това ще зависи колко конкурентно способни ще бъдем. От това също ще зависи каква част от младите българи, които учат в чужбина, ще се върнат да работят тук. От това зависи колко малки и средни предприятия ние можем да създадем, които да имат дълъг живот. Въобще стабилността на икономиките, не само на българската, все повече зависят от добавената стойност на знанието. Колко знания и научни изследвания се вкарват в едно производство. Така че това е иронично, може би, голямата задача на българския комисар да накара държави като България да взимат много повече участие в иновативността, в проектите за иновации на Европейския съюз. Сега като едно съобразно обобщение, подозирате ли, че ще се забавят процесите около стъпването и узаконяването на действието реално през Европарламента на новата Еврокомисия, защото основно заради двамата отказани претендента към момента, с оглед, знам, че там така има доста въпросителни и по доста сериозно колко гледат и новият председател на Еврокомисията. Там също имаше някои поражения в един момент. Аз очаквам напрежение около белгийската кандидатура, изслушването на белгийския комисар и вероятно около изслушването на Жозеп Борел за върховен представител за външната политика. Господин Борел, който е политик с много голям опит в испанската политика, има доста ясни възгледи по някои въпроси, които са чувствителни за Централна и Източна Европа, по Русия, по Балканите. Давала различни разнопосочни интервюта, но някои от тях, да кажем, противоречиви. Така че, вероятно, ще видим малко мускули в Европейския парламент на още няколко изслушвания. Вече не по този метод на правната комисия, където по процедурни причини кандидатите са елиминирани, а по същество, което ще е сигнал за назрялата сила и самочувствие на Европейския парламент. Той трябва да даде този сигнал, защото той самия се чувстваше леко изолиран от всичките, както вие казахте в началото, пазарлъци за големите, за високите назначения. Така че сега Европейския парламент наистина ще направи живота малко по-сложен
на кандидатите за комисари и, разбира се, на президента на Европейската комисия, защото тя е отговорна за съставянето на този екип и за представянето му. Очаквам следващата седмица да бъде интересна в Европейския парламент. Начинът, по който се действа и това показване на мускули, как може да го разчетем по другата линия, която ние очакваме, или поне някой от нас, които дори заложиха политическото си има и оставки, механизма за наблюдение? Механизма за наблюдение на малко потъна като че ли в края на комисията Юнкер, началото на комисията фон дер Лайен, и в това междувремие може да се промъкне някаква промяна в режима на механизма, но нека да разбираме, че от тук нататъка дали ще остане механизма или не, няма да има толкова голямо значение, тъй като основния механизъм за запазване на върховенството на закона в страните членки ще бъде вързан с европейските фондове и с европейския бюджет. Тоест, и с Европейската прокуратура, сигурно. И с Европейската прокуратура, вероятно, но до голяма степен проблемите на страни като България и Румъния, но също и много по-големите проблеми на страни като Полша и Унгария, ще бъдат гледани през призмата на това как те уважават европейските правила и принципи от една страна и на какви средства и на каква солидарност те могат да разчитат от друга страна. Тоест идеята, че солидарността е двупосочна улица, все повече ще бъде принцип в Европейския съюз. Много ви благодаря. Благодаря и аз. Весела Чернава, Европейски съвет за външна политика и новините след около 2 минути.